Аз се казвам Андрей, много ми е приятно. Съосновател съм на една платформа, която се казва Лидери БГ, която е хоста на това събитие. С много от вас сме се свързвали в LinkedIn и съм споделял вече, че идеята на тази платформа е да свързва българите, които са зад граница и които участват в технологичната трансформация на света, която в момента ни движи всички индустрии на практика. Съществуваме от една година и до сега няколко епизода в подкаст, с който всъщност започна всичко. Лидери БГ, който може да видите и в Spotify, и в YouTube. Представих някои от тези българи, като малко по малко се роди идеята, че това нещо, освен просто да запознаваме аудитории с наличието на тези хора, всъщност още повече би имало смисъл, ако се подкрепят и помагат. Така че по този начин всъщност се създаде и общността, която и в момента е активна. А, Тя е млада, но ще приветстваме и ще поканим с добре дошли всички, които са се присъединили към сегашния вебинар, които са се регистрирали. Ще се радвам да си поговорим и след това за това нещо. Тук този път сме поканили двама от най-ярките представители на българската предприемаческа общност в чужбина, които на практика я движат, обединяват и вдъхновяват на две различни места, че и повече. В Силициевата долина е Павлина, която а, има доста дълга визитка. А, Кратката е, че тя е създател на първа по рода си общност и мрежа за подкрепа на и свързване на българските стартъпи, на иновациите, България Innovation Hub в Силициевата долина. Жеко е базиран в Лондон и е сериен предприемач и инвеститор в много различни начинания, на много различни места и двамата ще им дам възможност да се представят. Основен фокус на този ни разговор е това да разберем всъщност какво представляват тези мрежи, какви примери има от иновиране и изграждане на нови смислени бизнеси и как българите участват в тях. А, Като разбира се, дискусията е отворена за всеки един от вас и ще се радвам да се включите, пишейки в чата сега за сега и разбира се, във всеки един момент и представяйки, нали, ще ви дадем възможност да, да, да кажете по една дума. Да започвам от Павлина с кратко интро. От 1993 живее в САЩ, има бакалавърска степен от университета в Сан Хосе, работил в гиганти като Google, AT&T, T-Mobile, като консултант на малки и средни предприемачи. Павлина оглавява първи български център за иновации в Силициевата долина, Bulgarian Innovation Hub, както споменах. Тя е мобилизирала над 1000 ментори и серийни предприемачи инвеститори от Sequoia, Greylock, USVP, Signalfire, Bain Capital, M&A и други, като е подпомогнала над 400 основатели на ранни етапи с развитието на техните компании и е с над 20 години опит в създаване на икономическо и социално въздействие в развиващи се пазари и е лектор, свързан с теми като устойчиви иновации, развитие, водено от общности, овластяване на предприемачески екосистеми, така че едно от най-релевантните възможни неща, които можем да си представим. Сега към теб, Павлина. Първият ми въпрос е, завършваш още 2001 година в Сан Хосе, после минаваш много дълъг път в самата Силициева долина. Как се промени всичко там? Нещо така интересно и като процес, но и през твоята перспектива и през твоите очи. Да, първо много благодаря, Андрей, за поканата. Изключително удоволствие да се срещна с тази нова група. Надявам се от не само нови, но и стари приятели. И благодаря за възможността да споделя за това, което се превърна, започна от един така наречения Passion Project и се превърна в страстта на живота ми да
обединявам българите по света и цялата диаспора, европейска или каквато и да е, да се обедини около казата, да дава обратно на общността у дома, било то България, Чехия или където и да е. А, Много се радвам и да бъда част от разговора с Жеко. Твоето представене малко ме накара да се а, почувствам неудобно, защото по принцип не обичам спотлайт. И така, извинявам се за чуждиците, на тези, които са на разговора. Ами, нали, традиционно преди 32 години аз заминах от България след гимназията и дойдох с една турба мечти да прокарвам път. Тогава не мислих за американска мечта или каквото да било, но започнах по един много традиционен начин, след като завърших образованието си международни отношения, което ти сподели. А, Влязах в корпоративния свят, защото това беше за мен рецептата тогава, поне от призмата, която разбирах света на 20 и няколко години. Влязах и започнах да трупам опит. Аз съм доста контактен човек и на мен винаги ми идва така много естествено да създавам контакти и връзки с хората. Та започнах да продавам, започнах да се уча да градя контакти с хора, с клиенти. Много бързо разбрах, че това е и моя ключ към успеха. Прекарах няколко години както ти сподели, нали, целият ми опит е в технологични компании, но започнах да усещам едно привличане към това да изграждам общности. Нали? След като си бил 20 години в корпоративна среда, научаваш доста, научих какво е, нали, успях да се науча на системи, на мащаби, на мислене глобално и така нататък, но нещо ми липсваше. И преди някъде 12 години имах възможността да се докосна. До тогава нямах, може би, време и честно казано, желание на повече време нали, да съм част от някаква общност. Първо, защото нямаше такава, нали, в долината, или поне аз не я познавах. И честно казано, моя път към Центъра по иновациите Bulgaria Innovation Hub и каузите, на които посветих живота си последните 10 години, започна от едно събиране в Лин Плам. Някой от вас може би познават Момчил Кюрчиев. Той беше довел тогава основателката на Заедно в час, една невероятна организация, свързана с България, която демократизира качественото образование за деца от всякакви семейни начала и backgrounds. И нали, в момента, в първите 5 минути, в които Жени започна да разказва за проблема на образованието, защо тя посвещава пътя си от Харвард към България, аз усетих една лична трансформация, едно огромно желание аз да стана част от решението и част от тая общност с тия невероятни хора, да помагам по всячески начин България да има по-добро образование за децата си. Споделям го винаги този момент, защото наистина свързването ми с Заедно в час, ставане част от техния групата на самишленици, този път ме доведе до там, където няколко години по-късно с сегашните ми партньори в Bulgaria Innovation Hub и това, което виждате, Future Unicorns, ние създадохме Bulgaria Innovation Hub. Тогава се оказа, че Богомил Балкански, Васко Терзиев, който повечето от вас може би познават от Телерик и от Прогрес, бяха започнали да се ангажират с тази кауза и разговорите ни започнаха много естествено. Окей, сега вече няколко години подкрепяме Заедно в час с фондонабиране, с активиране на общността около каузата на образованието. Какви други проблеми можем да решим и по какъв друг начин можем да подпомогнем общността в България. Наистина е Всеки от забележително. нас Ти си започна. споделяла, извинявай, че те прекъсвам, No, it's ти, okay. ти Да. си споделяла и друг път за това, че
а, това е нещо, което те вдъхновява, образованието в България. А, и, и, и наистина, като че ли частичка от България винаги е в нас, и тя ни мотивира. Как се преплиташе в този процес, когато, нали, си говорила и с Богомил Балкански, и с другите съоснователи, как може да се преплете и как се преплиташе ефективно и с бизнеса, с growth, с този стартъп майндсет? И аз да използвам Да. английската дума. Ами, честно да ти кажа, всичко започна да се случва по много естествен начин. В момента, в който аз се отворих към възможностите към България, започнах да помагам, дигнах ръка, казах, окей, аз ще ви помагам с фондонабиране. Никога до тогава не бях го правила, но усещах един стремеж към това хора като мен, които са извън България, които са напуснали, имали са възможност да се образоват и да натрупат опит и си казвах, оглеждайки се около себе си, нали, това са стотици хиляди българи в долината, нали, от тук започна всичко, които ако всеки един от нас даде по мъничко обратно, било то контакт, било съвет или каквото и да било на хората, които бяха започнали да идват по нашите събирания, основатели на стартапи или пък организации като Заедно в час, които идваха тук и започваха да търсят или финансиране, или контакти за партньорства, нови клиенти и така нататък. И аз започнах да усещам, че просто е назрял момента. Нали, също през моята работа тогава вече, като излязах от корпоративния свят, оставих назад и Google, и телекомите, осъзнах, че всъщност предприемачеството е силата, която нали, ще ми помогне аз да съм най-въздействаща. Нали. Това е начина, по който аз да моделирам моя път и докато го правя, да помагам на други предприемачи с невероятни идеи да са успешни. И всъщност така започна, нали, за Боги беше а, неговия опит като ангелски инвеститор, като човек, който беше вече работил с предприемачи. За Васко беше неговия опит през Телерик с трудностите да пробият на американския пазар. А за мен беше като консултант, който започна да се среща все по-често с български стартъп предприемачи, които идваха тук с една турба мечти и събрани средства и след месец-два тези средства свършваха, те нямаха никаква стратегия на работа и ние в един момент казахме, окей, това е вече назряло време, когато ние трябва да създадем някаква рамка нали, около тези наши усилия да помагаме с съвети и така нататък. И нали, като цяло там започна идеята, но аз трябва да кажа, че мотивацията се подклаждаше, нали, да продължаваме напред, се подклаждаше от амбицията на тези млади хора. Защото в един момент към мен се отвори свят, който аз с гордост казвах, аз съм българка, аз искам да помагам на тези български предприемачи, които имат невероятни идеи, които са достатъчно добри, ако не и по-добри от на всеки следващ американец или германец и така нататък. И започнахме да търсим начини как да го правим по-успешно, как а, както споменах, да активираме диаспората в България, извинявай, в долината, после в Бостън и в други райони, да се включат към тази кауза. И беше невероятно. Невероятно, когато си отвориш Супер. LinkedIn и хора от цял свят ти пишат и ти казват, аз искам да помогна, какво мога да направя за вас? Защото Аз много, много хора, да, извинявай. Не, аз извинявам. Много, много бих искал да разкажем част от тези истории и за това как се развива самата екосистема. И ще си позволя тук първо, преди това, да дам и към Жеко, защото той пък е един от тези примери, може би вече като, нали, сериен предприемач, инвеститор, да дадем неговата перспектива и след това няма да имам търпение да научим и за самите екосистеми, как се развиват и по какъв начин и какви са нещата, за които
нали, сте постигнали към Жеко, който е сериен предприемач, базиране в Лондон, с опит в глобална експанзия, продажби, софтуера за сервис решения, сливания, придобивания, M&A. Бил е част от ръководен екип, който трансформира WeWork от стартираща компания в глобален играч с над 15 000 служители с повече от 130 пазари по света изложение. Освен това, ангел инвеститор и съветник на технологични e-commerce стартъпи от САЩ и от Европа, както и на шумелия напоследък български хит Team GPT. Жеко, много дълга визитка, не само в Англия, но и в България, в Италия, в Албания, в САЩ. А, изключително преживяване е всичко, което си правил до този момент. Благодаря ти, Андрей. И за мен е чест да съм с теб и с Павлина тук и с всички наши и ваши гости. Радвам се, че така ще успеем да се запознаем с още едно комюнити, което не познавам, но с което ще се радвам да работим заедно. Относно така предприемачеството и моя път, то е, бих казал, необичайна история. Разбира се, така осъзнавам го по-скоро напоследък, защото иначе за мен винаги е било моя живот, но така като почвам да разказвам, нали, хора започват да ми казват, че така е малко странно journey. Ще разкажа малко повече за него, за това journey всъщност, тъй като надявам се то да вдъхнови повече хора да се насочат към предприемачеството. Това е така моя важна цел, защото виждам, че в България имаме страшно много компетенции и таланти, и технически, и бизнес, и просто хората често не смеят да поемат риска. И се надявам, че така моята история ще им помогне в това отношение и после ще се радвам да говорим и за комюнити. В общи линии, не знам дали ми виждате екрана. Да, да. Добре, опитвам се само да... Така, сменили се слайда. Да. Започвам винаги с това къде съм роден, тъй като искам на всички да им е ясно, че сме имали еднакво нисък старт. Даже може би по-новите поколения малко по-добър, но да, роден съм в Сухата река, в един от тези блокове, които виждате зад стадион Герена. Проблема при мен беше, че от много малък бях отявлен фен на ЦСКА и така изживях едно доста болезнено и бурно детство. Но то така и ме питаха вкъщи, като се прибирах целия посинен, майка ми беше, бе, защо нали ще избереш ЦСКА? Никой вкъщи не е в ЦСКА, никой в квартала не е в ЦСКА. И установих, че така аз обичам да вървя срещу течението и това така предопределя много от моите житейски избори. В едно бъдеще научих, че това се казва да си контрариен, т.е. да вървиш срещу общото мнение и ми е право впечатление, че много предприемачи от най-успешните са такива, леко и натливи, които вървят срещу трендовете. Няма да навлизам много в детайли, но и някои от най-успешните така Unicorns и Decacorns по света, те са базирани на модели, които са били изключително авангардни, така weird, даже за времето, в което са лаунчнати. Но, нали, така след това болезнено детство в квартал Герена, заминах да уча за Италия след една година в УНСС. И бих казал, че най-важното нещо за един предприемач, който тръгва от България, е да има global mindset. И всъщност това, че повечето хора в този кола, поне и всичките вече са направили тази стъпка, ви дава едно изключително предимство. И от тук само трябва да пожелаете да рискувате. Това, което се случи в Италия, нали, повярвайте ми, аз нямах никакво намерение да съм предприемач. Аз бях изпратен от родителите ми да уча в Италия финанси с ясната мисля, че ще имам сигурна работа като инвестиционен банкер в Милано, в Лондон или някъде другаде. Но всъщност неволята ме накара да стана предприемач. Нещото, което се случи, че аз не можех да си позволя да съм в този университет, освен ако нямам стипендия. А 2 седмици преди да
излета за Италия, т.е. вече съм прият от 6 месеца, напуснал съм УНСС, финанси, всичко е готово, имам билет, имам виза и ми пращат имейл, ами вие нямате право на стипендия всъщност и вие канцелираме, защото се оказва, че вие сте били една година студент в университета, не кандидатствате директно след гимназията. И аз на моя въпрос съм, вие това го знаете от 6 месеца, те казаха, еми знаете как в администрацията бавно се случват нещата. Но в крайна сметка реших да замина. Имах много перипети, тъй като хората не си спомнят, но в 2001 година средната заплата в България беше $100, само в Пането, само една нали, квартира струваше 600 в Милано и ми подсказаха, че всъщност в Милано, когато организират партита, диско клубовете в понеделник, вторник, сряда и четвъртък, за всеки човек, който доведеш, ти дават 3 евро. И ги питаха, нали, what's the catch? Казаха, няма кетч, водиш хора и ти даже ще ги пуснем for free, ще им дадем free drink и на тебе ти плащаме по 3 евро. И всъщност това е първият начин, по който се научих аз да продавам, защото всички международни студенти от цяло Милано отивах и ги убеждавах, че трябва да ходят на диско парти във вторник, примерно. И ако заведа 15, 20, 25 човека, това не бяха така лоши пари. В последствие така се влюбих от пръв поглед в една нали, студентка в университета, за която в последствие разбрах, че от Албания. И реших, че ще е много така, тъй като нали, с физически дадености не мога непременно да я впечатля, но ако науча няколко лафа на албански, може и да се трогне. И започнах тогава да търся в интернет къде мога да науча албански. Намерих тази платформа phrasebase.com, която уж предлага нали, Learn Albanian, Learn Bosnian. И влизам, тя платформата изглежда готина, обаче на всеки език казва coming soon. И реших да пиша на един имейл, нали, кога ще идват тези езици. И всъщност ми отговори фаундъра, който каза, ми няма езици, защото аз съм я направил платформата, тя няма много хубава, но аз познавам само американци. И аз покрай моя бизнес за чуждестранни студенти, които нали, ги водят постоянно на партията, му казах ми, добре, дай да ти помогна да направим едни 20 на езика, за да почне да работи. Той каза, ако ми помогнеш да направя 10 езика, те правя кофаундър веднага. И аз, тъй като нали, познавах всички международни студенти, а тях нали, с няколко дринка и с обещание, че в бъдеще, ако техния език генерира пари, ще получат нещо си, с удоволствие нали, се превеждаха и направиха всъщност платформата така една viable social network, която в своя пик имаше 250 хиляди active users. И всъщност започна да деклайнва, когато Facebook така came to prominence, т.е. ние бяхме платформа преди дори Facebook. И в крайна сметка, тъй като бяхме много неопитни с този американец, той е малко по-опитен от мен, но все пак, ние продадохме вече като declining бизнес в общи линии за Contact Network я купиха и за част от технологията, която беше разработена, но нали, не беше някакъв много успешен екзит. Проблема е, че Поддържате ли отношения с него? не сме се виждали от много отдавна. Той се премести да живее в Тайланд. Може би преди 5 години беше последния път, по 5. Близо 10 години беше последния път, когато му гостувах, но го виждам онлайн понякога. Добре е. Той е по-възрастен от мене. Нали, аз тогава бях на 21, той беше на 32 и ми се струваше античен, но всъщност нали, сега осъзнавам, че всъщност е бил много млад. Но както и да е, продадохме там бизнеса за нещо си, дадохме даже нали, малкото, което изкарахме и на хора, които бяха помогнали. Но мене така стъдис ми бяха закъсали в този момент, защото аз през деня работех над Phrasebase, а през нощта водих хора по партията и т.е. нали, аз си бях фултайм ангажиран и след този така краш на Phrasebase реших да се върна към ученето и към план да ставам инвестиционен банкер или нали, менеджмент консултант. Това е момичето, заради което почнах да уча албански, по-настояще моя съпруга. И в един момент нали, започнахме да работим вече в Милано, корпоративна работа, както предполагам повечето от вас, но решихме, че корпорат не плаща достатъчно в Милано и трябва да се местим в Щатите да преследваме американската мечта. И както нали, кандидатствахме и правихме нали, за работа и струвахме, Lehman Brothers банкротира и беше ясно, че инвестиционните банки не чакат един млад българин и една банка да влизат в техните редици. И тогава аз си казах, виж, за мен е рано така да се прибирам в България, аз искам да продължавам да експлорвам.
Сега, айде, няма явно да сме в investment banking в следващите 5 години, защото да не отидем в Албания да сме предприемачи. На което, нали, тя се опули на този план абсурден. Но моята логика беше, нали, Албания, не знам колко знаете за Албания, но това е, нали, Норд Корея, нали, Северна Корея на Европа. В общи линии много се клудят преди комунизма, но, нали, вече отворена държава и казвам, там ще има възможности да развиваме неща и ако някъде може да сме предприемачи, това е там. Шефа ми в работата в Милано ми каза, че съм луд, родителите ми казаха, че съм луд, но като контрариан казах, щом всички смятат, че това е лудо, значи е the right thing to do. И така, 2008 американската мечта стана албанска мечта. Преместихме се в Албания. Минахме през crazy stories, но нямам време да ви разкажа за всичко. Само ще ви кажа, че в крайна сметка аз се оказах прав. И се оказа, че наистина има много възможности за двама млади хора с някакво образование, някакви знания да направят неща в Албания. Стартирахме много интересни компании. В първоначалния период бяха чуждестранни компании, за които взимахме ексклюзивни права за Албания или за региона, тъй като не можехме да си позволиме нещо наше. И, нали, в ритейл, в Renewables, и после създадохме някои така наши брандове и бизнеси, свързано с това. Те се развиха много последните 20 години. Към момента генерират близо или около 100 милиона долара годишно ревеню. Нали, вече са с професионален менеджмент, повечето от тях. Някои ги продадохме, някои не ги движиме и така нататък. Нещо, което бих ви казал като интересен ход за един предприемач, и познаваме в комюнитито на предприемачи изключително успешни кадри, пробвайте някъде, където не всички се бутат. Има български бизнес в Африка, който генерира 250 милиона годишно ревеню, technology based. Никой не ги знае тези хора, чисти българи, и са номер едно там. И това е голям континент. Те го правят само с 3 държави и пак генерират, нали, са изключително успешни. Финтек, разплащания в Централна Америка, в Близкия изток. Има много успешни български стартъпи. Буквално преди 3 дни научих за един българин, който е в Мексико и е топ човек в бизнеса с Vacation Rentals. Така че това е така един добър адвайс, който мога да ви дам. След това минаха 5 години в Албания. И съпругата ми пак, аз се чувствах много добре. Всъщност Албания се оказа едно прекрасно място, много комфортно, много хубава храна, страхотни хора. Но така жена ми, ние оженихме се междувременно и тя каза, бе, сега или ще имаме деца, или тая американска мечта, която не можехме да си позволим на времето, нали, в момента можем да си позволим дори да отидем там за MBA, нали, да похарчим едни пари, да поживеем там 2 години и после да видиме. Какво стана след това? Всъщност на мен плана ми с щатите беше да направя MBA, да отида в disruptive стартъп, да видя отвътре как се случват нещата в компания, която, нали, е фандрейзнала и се опитва, нали, да расте експлозивно. И така съвсем случайно попаднах на един малък нью-йоркски неизвестен стартъп, който се казва WeWork. Нали, хората в стартъп средите го знаят много добре, не съм сигурен дали всички от вас го познават. Но случайно попаднах там и буквално took water, след като бях влезнал, така започна един бъс около компанията, която по това време беше тотално безизвестна и стана една от най-хитовите growth stories след 2010 година. Съвсем неочаквано, нямаше как да го предвида, въпреки че така, на мен ми хареса продукта и нещо, което правиха с social networks on top of the physical product, затова се включих. И станах бързо част от лидершипа, който всъщност разрасна компанията от един малък стартъп до, нали, глобална компания, като, нали, пазар по пазар съм отварил и съм изграждал екипите в sales, marketing, growth и така нататък. Нещо характерно за компанията, нали, това е така нещата, които бяха постигнати за само 5 години, през които не спях естествено. Всичките тези точки, които ги виждате, в някакъв момент аз съм бил там да наемам първите хора. След моя WeWork experience, така вече се върнах към това, което, нали, наистина исках да правя. Подобно на Павлина си казах, окей, нали,
през цялото време аз съм така и инвестирал в стартъпи от просиц от бизнесите в Източна Европа. И нали, помня The Pain, който имах с Phrasebase, като трябваше да продаваме. И така започнахме история, която е... Представете си го като инвестиционна банка, която помага на SaaS компании. Не на стартъпи, но помагаме и на стартъпи про боно, но на по-естаблиш SaaS компании да намерят стратегически инвеститори или да продадат бизнеса. Компанията е глобална, имаме нали, хедквотъра ни е в Лондон, но имаме офиси в още няколко града по света. А, и последните вече пък 2 години така дейно участие взех в компанията TeamGPT, за която Анди спомена. За момента може би най-успешният така като early day story стартъп български. Първия стартъп, който успява да привлече, да направи рекорден seed round с водещ Silicon Valley VC фонд. Нещата се развиват добре там. То цялото нещо е един very long story, от който може да се научи много, но ще го оставим за някакъв друг момент. И да, Тъй като това богато твое ли е? това богати не е мое, това е част от презентация. За съжаление, честно казано, I'm not a car guy и виждам, че и децата ми са по-скоро, нали, обичат да си играят с динозаври, животинки и така нататък. Но е много впечатляваща история на така наречения Матер Имац и много обичам да разказвам и за нея, защото това е един човек роден в едно много малко босненско селце. Преместват се родителите му, като е на 3 години в Хърватска и той има мечта да прави супер коли и това е абсолютно невъзможно за някой от Балканите, а, но той някак си успява от нищото и в момента Богати, всъщност, не знам дали знаете, но бранда се казва Богати Римац. Тоест, все едно да се казва Богати Георгиев. Буквално, нали, в един момент му го хендват овър и му казват, окей, ти си номер едно, това, което си изградил от нищото е супер импресив, искаш ли бранда Богати, тъй като нали, ние не можем да го правим толкова добре, колкото ти би могъл. И той сега прави най-добрите електрически състезателни коли, които са нали, в серийно производство и прави Богати. В момента Богати се прави в едно селце близко до Загреб. И историята му е супер фасцинейтинг и всъщност го давам като пример, че абсолютно всяка мечта предприемаческа, която имате, тя е осъществима. Гарантирам ви го на 1000%. Така че само ако решите, опитайте и ще ви помогнем да я постигнете с всичко, което можем. Бих казал, че това е нали, една от най-изненадващите истории, която са дали Балканите. Сигурен съм, че можем да дадем още много такива, ако посмееме. Вау! Но да, дълъг разговор е. Страшно много ти благодаря. Това е наистина, ние много пъти сме се виждали. Даже имах един невероятна среща с теб в един клуб на хотел, в който пак ми разказваше много неща в Лондон. Но наистина е вау цялата история, когато я разгърнеш така в цялост и мисля, че беше доста инсайтфул и за нас, чисто с тези нали, твои изводи, насоки, които изкарваш. Наистина впечатляващо и ти благодаря много за това. Всеки от вас може да зададе своите въпроси и да дигне ръка, но междувременно и тук ще пусна следващия въпрос. Да се насочим и към тези мрежи. Ти казваш, ние можем да помогнем. Всъщност, какво е положението с българската взаимопомощ и среда, когато става въпрос за предприемачество навън? От вашия опит, и тук ще се радвам както на някакви конкретни истории, подобни на тази твоята, Жеко, подобна на нали, хората, с които сте се срещали, на които сте помагали. Ам, може би по един пример и по един извод за нея. Павлина да започне или... Може би да. Go ahead. Okay. Зна- Ами, пример за помощта. Момент, извинявай, Жеко. Не, да, слушам те. Окей. А, много истории, за много истории се сещам и първо, Жеко, така се повеселих на твоята, Мгм. на твоята история. Част от нея вече знаех, другата
много, много интересна и нямам търпение и in between да чуя постъпленията. А, значи истории, които дават пример на това какво се случва като подадеш малко на някой. А, например, говориме за това, че няколко примера, компании, които или предприемачи, които ти спомена накрая за TeamGPT. С Илия се запознах преди година и половина, когато той и съпругата му бяха дошли в Сан-Франциско да търсят финансиране и да разрастват компанията и така нататък. А, тогава ние бяхме започнали по него време вървеше кампания за набиране на стартапи за нашата поредна акселераторска програма. И само бързо да доуточня това, което започна като Bulgaria Innovation Hub през 2018 като идея, 2019 вече формално а, основахме организацията като НПО. Нали, начинът, по който ние решихме да помагаме на компании, беше чрез първата стъпка компании подходящи за глобален скейл, които вече имаха някакво финансиране, имаха някакъв продукт или тракшн на пазара и вече бяха готови да скалират този бизнес извън България. Ние ги поемахме, пускахме ги през нашата акселераторска програма, където ги срещахме лице в лице с ментори, както Андрей спомена, инвеститори от топ-тир компании като Sequoia, Greylock, Bain Capital, USVP и така нататък, които сядаха буквално в една стая и, и разглеждаха техните индивидуални бизнес кейсес и им даваха съвети как да пичват, как да градят go-to-market истории и така нататък. Оттам започваше пътя на една компания с нас и към мрежата. Давам малко бакграунд, за да скоча в примера за Илия. А, и всъщност, нали, до тази година вече имаме 10 организирани кохорти, 71 компании, които вече не всички са от България. Но по времето, когато с Илия се запознах, на разговора ни се въртеше около това дали TeamGPT има интерес да влезе в следващата програма, защото това за тях щеше да бъде най-бързия начин нали, да влязат в нетворка, да се срещнат лице в лице с хората, които те се опитваха да срещнат по митъпи, по срещи и така нататък. И бяха почти се решили да се включат. Като един ден Илия се обади и каза: Павлина, знаеш какво, нали? Всъщност ние решихме, че може би вместо ние да се включваме в програмата, ще отстъпиме нашето място на някой друг, защото така и така ние ще сме тук по-дълго време, нали, ще имаме възможността да ги срещнем евентуално тия хора, но вместо ние да вземаме това място, ние ще ви подкрепиме с тази сума, която, нали, един вид все едно сме се включили, но това ще бъде като дарение към вашата кауза. Пък от другата страна ще оставим свободното място, което вие бяхте заделили за нас, да се включи някой друг. И това беше, вау, значи това е една млада компания, която самите те търсят средства, самите те. Аудиото майче ти спря или това е само при мен? Примери, защото и Жеко спомена компанията, които за мен бяха още едно потвърждение, че ние сме на правилния път да помагаме на хора като Илия, като Маги и като много други компании от България, които вече мислят глобално, дори и самите те да не го осъзнават. И това е един много малък пример. Другите са стотици от това, нали, срещайки предприемачи, които започват с идея и избухват с съвсем малко подкрепа от хора като Богомил, като нали, някои от менторите, с които сме ги свързвали. Но да, това е
тема, на която мога да говоря до утре. Темата за това колко малко като усилия отнема ти да направиш огромно въздействие да имаш върху А, някой. А, всъщност и двамата участвате в и, нещо, което се казва The Bridge, което свързва до мгм. някъде българската екосистема с глобалната екосистема. Въобще, и Жеко, може би към тебе сега, в допълнение към това, което Павлина каза, но и този мост между българските предприемачи и глобалната екосистема, доколко вече започва повече да се фасилитира, да се свързва, да се подпомага от хора като вас и други, които се включват в този процес, доколко е канализирано това нещо, доколко е все още в някаква по-ранна фаза. Как го усещате? Жеко, може би ти. Ам, ами, усещането е, и съм почти сигурен, че е вярно това усещане. Значи, моето усещане преди да се запозная с Дъбрич, аз бях тотално откъснат от България за 20 години. Там до периода ми след WeWork изобщо, нали, бях по света и тотален детач. Свързаха се с мен от Дъбрич, като се върнах към предприемачеството вече с Nextory и ме поканиха. Аз бях много скептичен към цялото нещо. Нали, сега къде ще хода някъде във Варна. Имам тук жена, бизнес партньор, нов бизнес, но така навихаме, отидох и видях, че всъщност в България кипи и има хора, които са готови да помагат, има хора, които са готови да подкрепят млади предприемачи. И буквално в последните 3 години мисля, че това така избоя в страшно много посоки, в много комюнитис по места. Имената, които трябва да се споменат са, нали, Power of BG, The Bridge, BG Founders Club в UK, който се организира пак като част от този тренд. Но съм сигурен, че както ни се струва, че така вече има всичко навсякъде, реално probably we are barely scratching the surface. И смятам, че вероятно 95% от предприемачите български по света не ги познаваме и аз постоянно откривам някакви имена, които никога не А, са чували, които правят страхотно нещо. точно това исках да ви питам. Сега, ясно, тук в България ние много лесно можем да достигнем до информация за български фаундъри. И казвам тук от България, аз съм, може би, единствения в тук с целият списък от хора, които сме, който е в София, а не и Жоро също Ташев, и който обаче тук ще се завърна пък от Англия. Много ще се радвам в някакъв момент и той да разкаже за своя експириенс. Това е ясно. Тук има броят се на пръсти медиите, които са от здрасти на Благоевград, медиите, които отразяват български фаундъри, стартъпи и така нататък. Но как е положението с българи, които да са фаундъри в чужбина? И доколко успяваме и как успяваме да достигнем до тях? Ами ние имаме, например, от няколко години една група на Фейсбук, която много хора вече я научиха, над 1200, мисля, че членове имаме. Тя се казва Приятели от Силициевата долина. И тя е една от основните групи, където споделяме и публикуваме събития, които правим. Като една такава традиция, която се зароди преди няколко години, да си правим ежемесечни сбирки, ежемесечни happy hours в един бар. Започна в Пало Алто на минути от Станфорд университета и от от много от известните юникорни в долината, еднорози, извинявам се, компании. И това, което всъщност, защото виждам от резултатите, нали, от тази анкета, че 78% от хората са част от някаква мрежа. Аз тук ще ви подхвърля една идея, защото много често се очудвам колко много хора нали, когато мислиме за нетворкинг, за общности и така нататък, за някой от нас не е толкова естествено да нетворкваме, да срещаме хора, да сме социални, но мисля, че пропускаме една огромна възможност за свързване между нас самите. И това е, ще ви чаленджвам всичките, които присъствате тук, дали сте в Щатите, в Англия, в Австралия, Благоевград, нали, където и да сте, помислете за най-малкия, нали, колко е лесно да излезеш и да пиеш
кафе с приятели, вторник след обяд или сряда вечерта и така нататък. Използвайте тази аналогия да започнете да градите една общност, която тая общност, тя няма нужда от кой знае колко нали, организации и така нататък. Това, което ние осъзнахме, че понякога а, дето се казва, единствено имаш нужда да пуснеш една обява, че се събираме на Happy Hours, или пък просто започни да правиш такива редовни събирания с правилните хора, да каниш хора, които все пак имат някакъв майндсет около предприемачество, около стартапи, около инвестиции и така нататък, и ги остави тези хора сами да си кюрейтват и да си организират, нали, темите. И всъщност това при нас, нали, аз го споделям от опит, виждала съм го и на други места, защото тези ежемесечни сбирки, които почнахме да ги правиме като Happy Hours в Palo Alto, после пък ги преместихме преди пандемията в Сан-Франциско, после пък започна една такава дружелюбна конкуренция. Нека този месец елате в Пало Алто, за да се съберем, и нали, от 10-15 души приятели, сега хората си го търсят и си знаят, че всеки месец, през месец ние се събираме и започва едно споделяне. Нали. Повечето са българи, които са или част от големите технологични компании, или са стартапи, когато има гостуващи хора като Жеко и Илия от България или от други части на света, ние ги слагаме като специални гости, представяме ги на общността. И просто с този пример искам да покажа, че от нищо нещо може една такава малка искра да започне да събужда желанието и мотивацията на хората да се качат в колата и да прекарат, нали, един час в трафик и да отидат и да се видят с правилните хора. Не знам, не искам да подценявам усилията, но това, което ние съумяхме да направим, да изградим тая общност, където хората вече си го търсят, искат да отидат, искат да знаят, че всеки месец или там през колко време ще се съберат, ще споделят идеи, контакти и така нататък. И много е заразно в добрия смисъл и наистина ви окуражавам да го тествате с нещо малко, но е невероятно резултатите, които сме виждали нали, от това да намериш следващия си кофаундър или пък идеи как да си финансираш компанията или пък каквото и да е, нали, може и някакви битови неща да се появят, но невероятно, поне за нас това показва опита. Супер. Две неща за тези, които може да не са забелязали и само ни слушат. Пуснах още една анкета точно във връзка с това. Бихте ли се свързвали с други тех лидери от България в чужбина? Преобладаващото мнозинство казва да. Има и ще обмисля зависи. Втория анонсмент, който искам да направя, е, че Сиси е писала в чата за събитие, което организират с Заедно в час в UK. Ще се радваме който от вас има възможност да го посети. Това е страхотна възможност. Както чухте, ви самата Павлина е била вдъхновена от Заедно в час за това да се свържи отново с българската екосистема. Ако искаш си сподели на всички за събитието отново час и дата. Сега ще ти дам думата. Само секунда. Освен ако... Аха. Здравейте! Здрасти! Здрасти! Виждате ли ме? Или няма опция за моето Нямаш видео? камера. Обаче... Интересно. Да, ако искаш така. Извинявай. Добре. Здравейте, благодаря много, Андрей. Да, съм Сиси, аз съм учител, всъщност бях учител по програма Заедно в час. Жени Пева е много вдъхновяваща лидер, но да, утре всъщност имаме фандрейзинг събитие, което всъщност се организира от друга българска общност, Bulgarian Professionals UK. И да, ще говорим за образование, ще разкажа също за своя опит в училище, за фундацията, как се бори вече 15 години за качествено образование за всички деца. И да, средствата, които ще съберем, ще бъдат удвоени
по една друга инициатива. Така че каня всички, които са в Лондон, да се присъединят. Супер, в коментарите виждате детайлите за събитието за утре. Благодарим ти за споделянето. И Благодаря. сега последно за някакви въпроси, които може да имате към Жеко и към Павлина, или към, разбира се, СИСИ, организацията Заедно в час. Аз трябва да си призная, аз съм бил в организацията Заедно в час преди доста години. Супер. Бях в екипа, който намираше учители. Аз това не го знаех, Андрей. Да, това ми беше Аз само първата искам работа, в набързо която да се включа и да кажа, че освен нали, ще отправя едно как call to action към приятелите, които се включиха в вебинара, в разговора, Мгм. че освен да тестват community building, така много неформално, да почнат да се събират и да приобщават други хора от градовете, от общността си. Другото нещо, което ще ви предизвикаме всеки път, когато срещнете някой, особено ако е българин по света, а, опитайте се да помислите начин, по който вие може да сте полезни на този човек. Нали, разбира се, това не въжи правило само за българи, от българи на българи, но една от моите мантри е, нали, колко, а, ще го кажа, извинявам се на английски, нали, винаги предавам това предизвикателство на хората, с които се срещам, нали, да бъдат be a giver, not a taker. И това, което искам да кажа е, нали, важно е да приемаме майндсета да помагаме на хората, да даваме някаква стойност. А, Нямате идея колко бързо това нещо се обръща към вас и нали, се връща по невероятен начин. Свържете ги с някой, който би могъл да ги доведе до следващата точка, нали, до следващото място на успеха. Защото сега, като споменахме за заедно в час, аз си спомня много рано в моя път, когато започнах да се ангажирам с тяхната кауза като амбасадър, после ме поканиха да стана член на техния международен борд и така нататък. Аз ги свързах с една приятелка, която беше в образователния сектор в Швеция. Нали, просто знаех, че на този етап на развитие заедно в час имаше нужда евентуално да си поговориш с човек, който има невероятен опит в образованието. Може би някой от вас знае, че скандинавския модел на образование е изключително добър и устойчив. И накратко, нали, само да довърша с това, няколко години по-късно Креми, Storm, не знам дали на си нещо и говори този контакт, тя стана част от тяхната адвайзър и ментор група, подпомогна им да спечелят няколко програми, да нареди стратегията и така нататък. Някой път просто не знаеш едно действие, един контакт, колко въздействаш може да бъде за големите неща. И с това ще ви оставя, че нали, бъдете хората, които дават повече напред, отколкото да взимате и ви гарантирам, че това ще създаде невероятно въздействие и ще ви се върна обратно. С това ви оставям. И разбира се, ще се радвам да се свържеме. Аз също ще споделя моя LinkedIn профил. Пишете. Аз ще съм в България от края на тази седмица. Ще бъда в София. Ние също ще организираме с Future Unicorns, което е така новата организация, която се роди от успеха на BAH. Така че в LinkedIn, ако се свържем, бих се радвала и на живо да се запозная с някой от вас, които ще са в София. И Жеко, разбира се, ти, ако си там, началото на юни, ако не на The Bridge, ще се видим. Да, за съжаление ще се видим директно на The Bridge. Да, и от моя страна вратата ми е отворена. Моля ви се, не се стеснявайте, добавете ме в LinkedIn, в други социални мрежи. Когато минавате през Лондон, обаждайте се. Мога да ви гарантирам и аз, че да, ако сте net giver, както казва Павлина, и в същото време, ако така проявите съвсем малко кураж, Вселената ще ви помогне и хората около вас ще ви помогнат и могат да се постигнат много интересни неща, така че смело напред.
И да, Много благодаря и на двама ви. Не знам дали ще имаме възможност и време да отговорим на един въпрос, който е много интересен. Дали аз съм сме напълно на линия. добре запознати с инициативи, които позволяват на успешни българи да бъдат ментори на мотивирани български студенти в университети в чужбина. А, Отчасти аз мога да кажа само от наша страна, че това е едно от нещата, които ние обмисляме за нашата общност. Наред с това, че в нея, Лидери БГ, за тези от вас, които не са част от нея, това е общност, която не е задължително само за предприемачи, а още по-широк кръг българи, които са технологични лидери в чужбина. Изпращам линка към нея. Много сме отворени към разширяване на дейността а, за нашата общност. Едно от нещата да бъде това. Но до сега това, което правим е свързване на хора, които в тази общност могат да си полезни. Правиме си и редовни срещи, както спомена и Павлина. Също така запознаваме български предприемачи и хора с други каузи с общността. Хора, които са в България, имат смислен нов бизнес, да се представят, като вече имаме доста успешни истории на свързване с членове от нашата общност, които продължават така леко като менторска нали, връзка. И разбира се, тези вебинари, така че ще се радваме да се присъедините към нас, към общността и да разширим тази идея за помагане на българските студенти в чужбина. Жеко, ти искаш също да кажеш нещо? Секунда да се мютна. За съжаление, аз не познавам такъв нетворк. Би било хубаво да има. Нека да помислиме, като се видиме на Бридж, как можем ние да използваме нашата мрежа, защото едно от нещата, които аз съм изключително passionate, извинявам се, за това е да подпомагаме следващата генерация, извинявам се, на млади хора, които още са студенти, дори в ученици хай скул. И защото ние вече го правим няколко години. Аз го правя лично като родител на дете, което вече е студент, но през последните години покрай работата ми с нали, Bulgaria Innovation Hub и сега с Future Unicorns, ние започнахме да даваме стажове на българчета, които са израснали и родени в Щатите, като идеята беше да им дадем възможност, защото в повечето случаи това са втора генерация. Те вече са малко по-назад, по-далечна им е връзката с България, с корена, но по този начин, нали, моята идея дойде от един личен пример. Приятелско дете беше в хайскул и си търсеше стаж, имаше някакви способности, на нас ни трябваше някой, който да ни помага с ресърч и анализис на някакви данни. И аз просто казах, окей, вместо нали, да ми отнеме време да намеря някой през LinkedIn, дай ще пробваме въпрос, нали, с сина ставаше въпрос на едни наши приятели. И това момче започна да се приобщава, започна да го каня на нашите сбирки и да го запознавам с различни представители на общността, с нали, Момчил, Диан, редовните ни приятели, които се появяваха. И това нали, доведе до някакви интересни възможности за него. И така едно по едно се завъртяха няколко деца, които нали, от самото начало те не знаеха кой знае колко за българската стартъп екосистема, какво се случва. И така по естествен начин активирахме няколко нови членове на българската общност, които пък те доведаха няколко други. Така че това е един от начините нали, да имаме въздействие върху младите хора, които не са все още предприемачи, но нали, да ги свържеме с България, да ги свържеме с българските каузи, ако става въпрос, че те са извън България. Но нека да помислим, защото за мен е много интересна темата, връзката между образование, иновации и човешките отношения и как можем ние
нали, по максимален начин да увеличиме въздействието върху младите хора, било то бидейки в България или тези, които са извън България. Още повече тия, които са извън България, да им дадем възможност да се чувстват съпричастни към общността и а, към промените в България. Супер. Ами, страшно много ви благодаря. Като следваща стъпка ще изпрати на всички хора, които са се регистрирали за събитието, знаеки, че много от тях не успяха да се включат заради техническия проблем с линка. Така че ще има и запис на събитието, както и отделни фрагменти, които са от най-интересните моменти от разговора. Аз пожелавам много успехи на The Bridge и на вас индивидуално, Жеко и Павлина, и страшно много ви благодаря за времето, защото знам, че сте между много задачи и полети. И даже не успях да проследя всъщност Павлина къде те намираме сега. Ами от 26-ти ще бъда вече в България, така че аз тръгвам утре, де-факто, Утре тръгваш. прехода от Сан-Франциско, да. Супер. И до нови срещи. Много благодаря за организацията, Андрей, Жеко, както винаги е удоволствие да се посмея с тебе. И нямам търпение да се видиме и да събереме главите на Бридж, за да помислим как можем да, да увеличиме нашето въздействие глобално, не само нали, във Варна, в София. Аз съм лично от Бургас, ако има такива от вас, които са от морето, винаги се радвам да се свържа. И така, до нови срещи. Благодаря още веднъж. Благодаря и аз, Анди и Павлина. Благодаря на всички, които ни гледаха, и очаквам да се запозная лично с всички вас. И да, Павлина, нямам търпение да се видим на The Bridge и да продължаваме да бутаме казата заедно. Абсолютно. Чао на всички Благодаря и до ви. скоро, до нови срещи. До скоро. Чао, чао, До нови мерси, Анди. срещи. Чао, чао.